господин Гърневски обяснява, че едва ли не вие от място в пленарна зала сте извикал терористи по повод на медицинските сестри. Не. И това, което направиха барикада в партийния дом. Не съм нарекал и никога не бих нарекал медицинските сестри терористки. Въпреки, че в 9 часа и 40 минути излезе по сайтовите изявления на шефа на НСО. Да, той всъщност. Той всъщност казва, че това е терористичен акт и не може да го определи като нищо друго. Ясно. Това го прочетах доста рано, така че... Не ви тежи на съвестта, че ако съм искал, да направя... Ако съм искал да отправя нещо към самите сестри, съм можел да го направя. Но от трибуната на Народното събрание, ако сте следили изявленията, прозвуча съмнение, по-скоро убеждение, че това е много добре организирана политическа акция. Ясно. Добре. Тъй като тези сестри са отишли на заседанието на Здравната комисия, не са взели думата, след това са останали в самата зала, барикадирали са, носили се даже храна. Прозвучаха такива съмнения, че това е добре организиран акт. И по отношение на това съмнение, че е добре организиран акт, казах думата терористи към тези, които евентуално са организирали подобен акт. Не изпълнителите, ако това е терористичен акт, а ако има такива подбудители. Значи сте изрекал такава дума. Разбира се, аз не мога да си крива душата. Казах по отношение на хора, които евентуално са организирали такъв акт. Когато в тази зала се говори за медицински сестри, които протестират отчаяни от лъжите, които им бяха сервирани, от залата се разнасят викове терористки. В резултат на споровете заседанието беше прекъснато за 15 минути, докато се успокоят страстите. Произнасяте ли думата терористи от мястото, от което седите? Да. Да. И всъщност какво визирате? Визирам комплексно ситуацията. В 10 без 20 изтече информация от шефа на НСО, че това е терористичен акт. След това, от трибуната, нямам предвид обаче неговото изявление. От трибуната на Народното събрание беше прочетено в текст, изнесено в текст, че това най-вероятно с голяма доза на сигурност, че това е или на съмнение, че това е добре организиран политически акт. Беше ми визирана и политическа сила, беше визирана и човек, който участвал там, но че това е организиран политически акт. По отношение на това твърдение... За кой говорите, като казвате организиран политически акт? Кой стои? Кои имена? Тези, които са организирали този акт, аз нареках терористи. А едно разследване, кои са го организирали, как са го организирали, трябва да го докаже. И тук вече възникват и много по-сериозни въпроси от това. Да. Аз в залата не съм визирал сини, червени или зелени за терористи. Не съм казал комунистът терористи, макар че в своята история колко терора са направили, включително тук на 100 метра църквата Света Неделя. Вляза някой демо с калашник. Не съм терористка, не съм психично нестабилна, но някой ден това ще се случи. Един ден Народният съд ще се върне, ще има народни присъди, дано да съм жива, да участвам. Не съм визирал никоя политическа сила и никой човек, за да бъда убеден, че някой съм обидел. Но тези, които, пак повтарям, са организирали този акт, ако това го докаже едно разследване. Въпросът другия, по-големия. България е парламентарна република. Чухте ли кой каза терористки или терористи? Аз чух думата терористки и чух кой каза. Лицето Спас Гърневски. Да, той си признава. Каза, че не отрича, че го е казал, но го е казал в такъв контекст, че шефът на НСО и той е казал, че това било терористична атака. Той е имал предвид хората, които стоят зад политическата провокация. Не е ли трябвало да действате по-сериозно, за да не се стига до излизане на прозорците и така нататък? Ами, вижте, това са хора, които, как да ви кажа, за първи път в Национална служба за охрана се случва нещо такова, като някакъв тип терористичен акт или някакъв тип като отвличане, нали, да го кажем в този типаж.
Не, че точно това имах предвид, но не можах да намеря по-подходяща дума. И помолих за съдействие съответно органите на МВР, но виждате, че тук освен нас никой друг няма. Самия факт, че го обяснихте така дълго и напоително като роман от Марсел Пруст, става ясно, че Спас Гърневски се търси оправдание. В зала той нарече медицинските сестри терористки. Тези изстрадали, измъчени жени, които бяха лъгани няколко пъти от властта, представител на управляващото мнозинство, арогантно, нагло и цинично ги нарече терористки. После чудим, що парламента има най-ниски рейтинг. Ами такива екземпляри като Гърневски създават този имидж. Парламента има водеща роля в управлението на страната. Е над всички институции. Така ли? Така, така е, безспорно. И питам аз, каква държава сме, след като не можем да се защитиме най-ценната, най-важната сграда в политически живот на страната? Че 5 души да я окупират. Кой отговаря за сигурността на тези сгради? Националната служба охрана. Благодаря ви, сте отлично подготвен, готов политик, и то за най-малко за втория ред в парламента. Мога да ви кажа, да ви кажа под коя протекция на президента Румера. Не протекция, кой отговаря, командва, кой управлява НСО, чии прерогативи е? Аз ви питам, влизам в ролята на журналист. Да. И кой е? Президента Румен Радев. И питам аз, защо НСО първо допусна това нещо да се случи? Второ, това безпомощност ли е на цяла служба, за да допусне окупация в парламента, както те казват, терористичен акт? Или техният главнокомандваш какви мерки взе, независимо къде се намира, какви мерки взе? Това дали е просто нека дърдност на НСО или са получили някакво друго нареждане, да не се намесват. Възникват такива въпроси. Аз не твърда, че това е така. Другия вариант е да използват сила, мисля, че член 34. И ако бех стигнал до трибуната, щях да предложа първо, когато някой обижда и обвинявам, че обижда някой, без да има унеска никаква обида към никой, лидерката на БСП да стане първа тя в залата, да застане на трибуната и да се извини, че навречи преди време цялата група, управляващо мнозинство и ГЕРБ и Обединени патриоти, убийци, по случая СВОКИ. Тя излече думата убийци, може да я видите в аналите. Кой ще я накаже нея и кога тя ще си ще се извини поне. Второ, щях да поискам президента на републиката да дойде в залата и да обясни как се управлява НСО, защото няма защо да се чудим, че съпругата на президента с кола на НСО е в насрещното движение, когато не може да запази сигурността на парламента. Да отговори на този въпрос. Да ви разбирам ли, че искате оставката? Това е мое мнение. Да, на председателя на... Това е лично мое мнение. Вие виждате, заседанието продължава. Аз не съм вътре в залата. Нито съм могъл да се консултирам с някой, нито аз съм и в гражданската квота, не съм член на политическото ръководство, за да изразявам политическо мнение на партията. Според вас да се поеме отговорност за това, което се случи в институция Български парламент, въпреки че това е... Точно така, точно така. Значи тези женички отишли там нещо да търсят своя справедливост или са били провокирани или мотивирани да отидат да извършат този акт. Там, където се търсят политически провокации, аз лично не мога да водя диалог. Кой ги прави тези политически провокации? Няколко пъти казахте политически провокации. Вие нали виждате кой ходи и кой подкрепя тези протести? Вие, има ли някакви имена, кой стои зад тези хора? Не знам кой стои зад тези хора, но се вижда кои са политическите лица, които ги подкрепят. Това са госпожа Майя Манолова от една страна, виждате какви статуси се пускат от политическа партия Възраждане. Не знае защо е необходимо публично лице да каже тези неща, когато вие също ги виждате. Ето, значи виждате, че има достатъчно съмнение, изразена от гледна точка на правителство и от гледна точка от политици, с ясно, за да го изрикат това нещо, значи имат голяма доза за съмнение за извършена провокация. По-важни са провокаторите, кои са, не тези пет жени, и второ, началниците на онези, които не можаха да опазят парламента от
от 5 невъоръжени жени. Ама и днес политици влизат в ролята на това. Жената Бойка Атанасова излиза на перваза на парламента. Почват едни психологически анализи, дали под ефект, дали и така нататък. По-интересно е, че те вчера, слушайки хронологията на събитието, те вчера са влезнали в комисията по здравеопазване. Търсят Ананиев, който е в Брюксел. Търсят Ананиев, който цяла България знае, че е в Брюксел и то по най-сериозната тема коронавирус. Влизат, не задават никакви въпроси, свършва комисията, колегите си тръгват, те обаче остават в залата и окупират. Носили са и храна с тях. Което подсказва, че това е кой носи в 3 часа след обед храната със себе си за... И второ, дали е некадърна националната служба, за да се справи с един елементарен акт и да изведе тези хора живи и здрави от там, които нямат право след 22 часа никой да стои в парламента. Кой е началника, как е реагирал? Ситуацията беше трудна, честно казано, с една дума. Дамите се бяха блокирали в залата, не пожелаха да излязат, форма на гражданско неподчинение. От страна Национална служба за охрана, още в първия момент, когато бях известен за случая, изпратих психолози, които се оказаха не толкова способни да работят с тях, тъй като по отношение на преговорите имаме друг тип хора, но не пожелаха да дойдат. След което съответно се събрахме и тук някакъв състав от резерви. Контролирахме положението, говорихме си с тях, но не пожелаха по никакъв начин да откликнат на нашите молби. В крайна сметка, смея да кажа, че не приключиха в наш интерес нещата. Като че ли НСО беше оставена сама като служба да реагира на тази ситуация? Това така ли е? Така ли го усетихте вие? Да, така беше. Беше оставена само нашата служба да предприеме всички мерки. Насилие не е имало. Естествено, че като се впуснете към някого да го хванете и той се дърпа, счита това за насилие. Аз не мисля, че е така. Предполагам, че като ме гледате, няма как да ме упрекнете в подобно нещо. И в края на краищата, кой носи и ще поеме отговорност за това? Ма вие, господин Гърмски, ако се върнем назад в историята, знаете тази сграда колко пъти беше поругавана и през 90-те години, 97-ма и така нататък. Така е. Имаше и палежи вътре. И палежи имаше, и пълни площади с хора, недоволни от управлението на българската комунистическа прибоядица на партия, която се прави на най-социалната. А да ви попитам, колко пъти след 10 ноември, когато тази партия е била на власт, тяхното управление не е приключвало с масови протести? Да си спомним ли за белия автобус тук? Да си спомнили 97-ма година как изгониха хората? Да си спомнили Лукановата зима? Не за белия автобус, го каза Малил Манов, чу гласа. Той беше пред вас, каза белия автобус. Да, значи всеки път, когато се докосна до властта, държавата изгаря и ги гонат с камъри. Е, това могат ли да бъдат социалните защитници на хората? Ама и тогава пак остава впечатление, че имаше провокации, както и сега остава впечатление, че отново има провокация, политическо подклад. Ето, те опитват провокации. Ето, това ако е организирана провокация, опитват. Видяхте, имаше и тук преди 10-15 дни, 2 или 3 организирани национални митинга. По 200 души, по 300 души в София. 10 години управлява ГЕРБ и ликува 70 годишните рани, нанесени от тези другари. Добре. Защо 10 години, като са толкова социално ориентирани, справедливи, обърнати към народа? Защо? Аз не казвам, че ГЕРБ са най-добрите. Но народа избира тях. Нали, аз съм гражданска, каквото не съм член на ГЕРБ. Народа избира Бойко и тях. Колко обаче народът няма никакво доверие на тези хора, че 10 години не ще да ги допусне до управлението. Вместо да слушаме сестрите, ни чухме една декларация от ГЕРБ, че има дълбока конспирация, че има заговор, че всичко това е предварително замислено. Опасявам се, че предворните медии са извратили психиката на управляващите, които виждат във всичко опит за преврат. Как си обяснявате, всъщност всичко започва от това, че те отиват, медицинските сестри, на комисия по здравеопазване и се оказва, че там искат да бъде здравният министър Кирил Ананиев, а той е в Брюксел. Няма как да стане той да дойде на комисия, и след което те решават да останат под блокада. Вижте,
не бих съдил действията на тези жени, които от година насам са разигравани буквално като някакви кукли с постоянни лъжи. Отчаянието им е голямо, те са предприели това действие. Няма никакво значение правилно ли е това действие, неправилно ли е, какви са исканията. Ние трябва да склоним глави пред тези жени, защото те ни показват как в България през 21 век се отстояват истински социални и граждански права. Те имат конкретни искания, изпълнете ги и нека да видим дали е политическа поръчка, мама му стара. Жените ясно са заявили своите искания, бяха излъгани няколко пъти и когато те протестират, че са били излъгани, изведнъж се оказа, че те са мъжи във ръцете на някаква неясна и тъмна сила, която се опитва да развали стабилността. Няма подобно нещо и само заради това изявление Деница Сачева също влиза в позорния списък, който номер едно държим Спас Гърневски. Нали Борисов даде едни пари за увеличение? Ай, къде са им увеличенията на практика? Слушайки сестрите, не съм говорил близо с тях, слушайки, те се чувстват излъгани, те се чувстват измамени. Обещанията, които Борисов им е дал, се оказват неизпълними. Така че те са в абсолютното си право да заявят на ново свой интерес, защото всички много предаваха и много така услунчено предаваха онази среща на Бойко Борисов с точно тези сестри в неговия кабинет. Всички анализатори въздишаха каква чуваемост има той, колко е народен. Е, сега видяхме истинското му лице. Обаче, това не бива, вие като вече човек в законодателната власт, като депутат, знаете, че това не бива да бъде използвано за политически цели. Вижте, всеки протест е политически. Никой не го използва за политически цели, но пък и не приемам факта и да кажа, протестът се политизира. Искаш промяна на политика, значи протестът е политически. Не казвам, че някоя партия го инспирирала, не казвам, че за него има тъмни сили, но е факт, че медицинските сестри имат нужда от някой да ги чуе. Аз не твърдя, че БСП стои за тях. Дори както виждате, те самите не са пожелали да комуникират с представителите на БСП, което означава, че ние трябва да работим още тепърва, за да бъдем изразители на такъв автентичен гняв. Но не мога да приема оспорването на техният адекватен протест и превръщането му в част от някаква конспиративна теория. Защото вече със сигурност и Европа ще научи за този протест. Става въпрос за сграда, която е част към българското... Да. Точно така. Имаме един справедлив протест, имаме едни отчаяни жени, имаме жени, които в нито един момент не са крили от българското общество какво искат и са докарани до ръба от постоянни лъжи. В този смисъл, дай Боже повече такива хора да има в България, очевидно по този начин ще спасим страната. За съжаление, те не са много, пет са. Видяхме и това излизане на Перваза. Той Перваза е, може би, колкото ето този, така, тази шарка на мукета. Всъщност, това трябваше ли да се случи, да има такава крайност? Не трябваше да се стига до там. Въпросът обаче, че не са виновни тези, които са стигнали. Не е виновна сестрата, която е излязла от този Перваз. Ще трябва да зададем въпроса, а защо тя беше принудена да направи това действие? Защо? Кой е накара? Дито веднъж не чух да засегнете Националната служба за охрана. Правилно ли са действали? Ще не съм наясно с... Не мога да дам оценка, нямам представа, но четейки как част от предворните медии плюят НСО яростно, отвратително, убеден съм, че момчетата са постъпили добре. Да, благодаря. Всичко добро. Да, друго. Довиждане. Александър Симов, който бърза тича. Покажи го как тича. И за да приключим разговора, всъщност вие казвате терористи, повлияно от това, което е казал шефът на НСО. Не, той твърди, че има тероризъм. Тероризъм, да. А аз го казвам не по отношение на сестрите, а по отношение на онези, които едно разследване евентуално ще докаже, че са организаторите на този акт. На този акт? Към тях. Булкан, никой не е персонално посочил никой в залата. Да. Но в залата има хора, може да го питате, ако още тук, от БСП, които наричаха днешния финансов министър законодателен терорист. Т.е. с такива обвинения са си служили конкретно те, а не аз, и да бъдат малко по-смирени, защото няма как тези номера да минат. Добре, да намалим престъпленията срещу човечеството и да разчитаме на цивилизования диалог и да постигнем нещата, свързани с политика, правена за хора. Защото сте и граждан с каквото. Аз съм 3 години тук и доколкото виждам като икономист,
Говорили сме го и друг път. Изпълнението на икономическата програма на правителството, както е заложена в началото на мандата и както е изпълнена една година преди края на този мандат, цифрите, числата, заложени, те се отразяват по жоба на хората и това се усеща най-добре. Имаме три пъти повишаване на доходите на населението спрямо 2014 година и ще бъдат точно три пъти и нещо отгоре до година, когато свършва този мандат. БСП се присняват от това, че тогава, когато всичко това е изпълнено и когато средната заплата от 600 лева по тяхно време стане 1600-700 лева, хората отново ще предпочитат тези управляващи, които повишават доходите. Понеже темата вчера, днеска, която стана с този акт, е свързана с хората с увреждания. Нали така? Това са основните протестиращи миналата година, дигали са тази тема, само че те повдигаха за определен кръг от хора с увреждания. Докато правителството трябва да се грижи за всички над 750 000 души хора, които лежат на тази система с един обхватен закон за всички. Второ, 2014 година парите заделени от БСП за хората с увреждания са 180 милиона. Тази година са 550 милиона. Ето ви и в тази област три пъти по-високо увеличение на социални разходи. При това положение да правиш тези циркови днеска в парламента, просто показва, че това е една безкрайно неморална и дволична партия. Отгоре на това партия, която разграби в криминалния преход държавата, защото тогава ГЕРБ го е нямало. Нека да видим кои са фаристи в момента, кои са крупните приватизатори. Всички са свързани с тях да върнат заграбеното, а една трета от него, ако върнат, още пет пъти ще увеличат доходите на хората. Дразнат си ви декларациите на Корнелия Нинова и това е. Защото не може да се правиш на социален защитник, когато си сложил в малкия си жоп едно много богато предприятие, видим приватизатор, да е социален защитник, такова чудо няма. Ама нали проверки там минаха и се оказа, че... Сега, проверките, те са проверки. Те първа почват други проверки. Има си главен прокурор, има си служби, те да си доказват кой е крив, кой е прав. Но факта, аз съм бил кмет на Пловдив по време на приватизация. Бил съм директор на печатница, на издателство, по време на приватизация. И съм можел най-спокойно да приватизирам, примерно, от тези предприятия. Не съм го направил, защото знам, че политика и частен бизнес са най-прекия път към корупцията. И не съм приватизирал и един сантиметър. Така че да не се прави онзи, който е вземал държавна собственост, както каза техният депутат Иво Христов по една телевизия, да. Той, този, който нарече 80% на народа дебили, той каза, че всъщност това, което беше построил българския народ през годините, номенклатурата на БКП и службите за държавна сигурност го раздържавиха и прибраха. Добре, те го казват, не аз. Ваш сигнал, доколкото знам, през комисията на господин Ячев за Пловдивския панаир, ще искате там прокуратурата да разследва. Това е сделката, която аз наричам кражбата, да вика, в Пловдив. Този сигнал тръгва от 2016 година. В качеството ми на общински съветник бях избран на общинския съвет да извърша проверка на това смесено дружество между фирмите на господин Гергов и община Пловдив за пловдивски имоти. Тази сделка пък след това става трамплина за приватизация на международния панаир в Пловдив. Проверката по сделката, всички документи и обстоятелства, до които успяхме да стигнем, включително и доклади на Главна дирекция криминална полиция, публикувани в социалните мрежи, показваха, че общината всъщност е загубила имоти за 200 милиона лева и с безценни имоти в стария град, в центъра, и да не ги изброявам всичките, след което с тези имоти се стига до приватизацията на 51% от панаира. Общината е привластена и изоставена. Държавата е привластена и изоставена. Панаир за 1 милиард и 200 милиона пловдивски имоти, общо 1 милиард и 200 милиона. Оценка базисна, ако отидат на търг, са три пъти повече тези имоти. След това общината е отрязана от всякъде, никой повече не я търси, държавата също. Държава и община губят за 1 милиард и 200 милиона.
без 5 стотинки получени нито държавата, нито общината, нито дивиденд след това през годините. Тази сделка беше докладвана 2016-та, не беше изтекла давността, което е един много важен елемент от сегашните проверки. Общинският съвет с огромно мнозинство реши тази сделка да бъде разпратена до институциите, които имат разследващи функции. И тогава, до края на ноември, тя постъпи в тези институции. Имаше 4-5 месеца за тази давност, която обаче не беше реагирано и тази давност изтека. Ставайки депутат, тази сделка, аз съм също заместник-председател на антикорупционната комисия, внесах в антикорупционния орган, след това стана КОНПИ, внесахме я в КОНПИ, работи се по нея, но в момента, в който главният прокурор, новия Гешев, прави му чест, ще изяви желание тази несправедливост от прехода да бъде проверена. Дори човека настоява и за законодателни промени, които там, където има нарушения, съмнения за престъпления, нали, да бъдат, давността да падне и да може потърсена справедливост. И на 24 февруари на заседание на комисията взехме единодушно решение от всички политически сили. Ние сме петте партии с представени в тази комисия, всички единодушно, да предоставим преписката на главния прокурор с молба, настояване за нова, независимо от предишните проверки, която да изясни един път завинаги казуса кражбата на Иска Пловдив. Излезе нещо, защото 2016-та вие казвате, отпаднала е вече давността. Не случайно главният прокурор настоява за законодателни промени, които в сделки, в които има доказано нарушение, престъпление или нещо, да няма давност за тях и да могат да бъдат проверявани. Добре, благодаря ви, всичко добро, успех. Спас Гърнински в предаването Пътенски лайф. И вие, господин Велчев, сте точно като обединени патриоти, говоря за хората с увреждания. Едните пред Министерски съвет, майките на деца с увреждания, в комбинация с системата ни убива и медицинските сестри, протестират. Всъщност днес слушам Корнелия Нинова, законът е за социалните услуги, ще ги събира подписи, искат да се произнесе Конституционния съд, сезират го и така нататък. Ами вижте, хубаво е, когато искам, има някакъв друго да проблем. Ви кажа, да, защото вие имате общо проблем и не трябва да се политизирате. Никога. Да. Значи никога, аз пак за това казвам. Значи проблема е, че има някакви неща в закона, които смущават хората. Щом като смущават хората, значи в бърз порядък трябва да се извърви това време, да се види какво е. Дори, ето казвате, че конституционния, аз го чувам това нещо, нека да се стигне до там и да се приключи, да седнем като нормални хора и да се върши работата. Защото хората с увреждания имат крайна въпиюща нужда. Аз и тук споделих, че за да влезе този закон, първо, значи, трябва да имаме специалисти, социални работници. Къде са тия хора? Имаме ли ги? Нямаме ги. Значи трябва да има обучение. Тия хора трябва да бъдат все пак добре заплатени, не са 600 лева. Господин Гьоков, елате само ето тук да направим новината. Обяснете сега на господин Велчев, предполагам се познавате, какво внасяте вие в Конституционния съд? Събрали сте подписи? Закона за социалните услуги предизвика много сериозно напрежение в обществото, въпреки че беше приет консенсусно от всички парламентарни групи с пълно мнозинство и имаше огромно напрежение. Ние сме събрали притесненията на всички в една огромна папка, юристи се погледнаха и направиха една жалба до Конституционния съд. Жалба или сигнал за това, кои текстови са противоконституционни и кои не. Цялата е не да спираме действието на закона, т.е. спрямо действието на закона с решение на Народното събрание до 30 юли. Въпросът е да се произнесе Конституционния съд по тия текстове и по този закон и след това всички противници и защитници на закона да се успокоят и да каже, да не може да казва никой, това е противоконституционно, това не е и да върви текст, да върви закона напред. Да се прилага. Искам да попитам, до кога ще се делите и политически ще си мерите така силите и въжделенията, защото хората с увреждания, на които е представител и господин Велчев, и на военноинвалидите, и на военнопострадалите, знаете протеста на системата ни убива, на медицинските сестри. И едни при патриотите, едни при ГЕРБ, едни при вас.
а пък каузата е обща, разбирате. Ако визирате тия хора, които идват в парламент, те срещат с всички парламентарни групи. Едните търсят подкрепа в една посока, другите в друга посока. Но за закона за социалните услуги аз не смятам, че някой друг, освен управляващи в момента, имат конкретна вина, защото този закон трябваше да бъде слезе в сила 2016 година. Така пише в... Госпожа Сачева, знаете ли как обясни, че всъщност има и хора, които са прекарали инсулт и те също трябва да имат помощ, пък това всъщност няма толкова средства в... за разписани в закона и така нататък. Вие говорите, визирате закона за личната помощ. Да, наистина там се изискват огромни средства, но след като е прият този законопроект и пак казвам, след като всички му ръкопляскаха от балкона, закона за личната помощ говоря, и тогава управляващите се съгласиха, те тогава не знаеха ли, че няма да има средства, когато го приемахме този закон. Така че аз не намирам... Ама не ги приехте тия три закона, пакети? Говорим за пакет за реформа в социалната сфера, които трябваше да направят реформа в социалната сфера. Вярно, опит за реформа, но аз не веднъж съм го казал, продължавам да го твърдя. Реформа под напрежение не се прави. Значи всички заинтересовани страни трябваше да бъдат убедени в необходимостта от тези закони и това какво пише в тези закони трябваше да бъде съгласувано с тях. Да правено заедно с тях и съгласувано с тях. Аз знам позицията на национално представените организации на хората с увреждания, знам и другата позиция. И мисля, че в случая парламентарната група на БСП за България не прави нищо лошо с сезирането на Конституционния съд. Ако търсим някаква вина за отлагането с 6 месеца на закона, аз пак ще има проблем с предоставянето на социални услуги на хората, които се нуждаят от тях, но аз ще питам, след като закона трябваше да бъде готов 2016 година, от 2016 колко са? 3-4 години? Какво правиха тия хора, докато го нямаше този закон? Така че, нека да се изясни. Конституционният съд ще каже и то е последната инстанция. Това е противоконституционно, това не е. И от тогава всички вървят напред и прилагат закона, както е според Конституционния съд, според приетите текстове от Народното събрание. Защото сега разбирам, господин Велчев, че Обединени патриоти ще ли да правят кръгла маса, на която... Да, така споменаха. Аз си мисля, че това е съвсем нормално. В крайна сметка, нашия девиз на Съюза е всичко за България. Ние не се занимаваме с партии, такива неща. Ние се занимаваме с родината ни и всичките тези неща, които стават, са си съвсем нормални в кръга. Значи трябва да се извърви един нормален път, да се види какво е, колкото е възможно по-бързо, по-ясно да и категорично да се направят нещата и което е най-важно, което това започна, че за да може да има такива хора, аз ти казах, трябва да има хора, да има специалисти, които да се занимават. Ами цялата тази закон, като отива към общините. Общините готови ли са? Имат ли специалисти? И преди малко точно това ти казах. Значи не може с 600 лева на социален работник ти да искаш да се занимава с един човек с увреждания. Значи ако някой човек не е гледал и не се е занимавал и с малките дечица, и с големите и с това, значи той не мога да те настръхвам, не мога да разбере за какво става реч. Значи аз си мисля, че крайна сметка трябва да се държиме като войни, като мъже. Сядаме, конкретно казваме какво, що, как, подреждаме нещата и от юни месец се стартират всичките тези неща. Стартират се, защото в крайна сметка не може, но преди това пак трябва да се обмислят тия всичките неща. Какво правят общините? Нека да питат общините. Готови ли са? Стара Загора, какво? Там е добре. Значи не говорим за големите общини. Там не говорим, значи да се разбереме. Социалните работници обхващат цяла България. А това нещо не е лесно. Това, между другото, е част от проблема на закона за социалните услуги, че не са равномерно разпределени по общини. Значи по малките общини е трагично положението. Там първо оставете за финансовото обезпечаване, кадровото обезпечаване, как стане. Кой е там, кои ще са доставчика на услуги? Самата община има ли капацитет една малка община да доставя услугите? Много въпроси, които не са решени и аз сега причината за липса на каквито се прави хората с увреждания да го искат, липсата на социални услуги и сега се прехвърля за тая липса се прехвърля вината на той, че не е отложен закона. Ма утре като влезе в сила закона и като продължим да не ги предоставяме тези услуги, кой ще бъде виновен тогава?
Добре. Така че въпрос на организация е... Последно само ми кажете с една дума, защо Конституционния съд решихте да съберете? Колко са необходимите подписи? 48 са необходими, ние събрахме повече, над 50 са подписи, не съм, колегите ги броят, за разбира се, да. Защото иначе ако са под необходимия брой, няма как да се сезира Конституционния съд, но аз ви казвам отново, не смятайте, че с нашето даване в Конституционния съд на текстове и на закона за социални услуги, ние имаме нещо против и имаме и правим така, че да блокираме работа. Искаме просто да изясним нещата, за да не може никоя страна после да казва, ние обявяваме този тест за противоконституционен и защо го правите. Защото премиера за тия закони, трите като пакет... Се хвалеше, всички се хвалят. 150 милиона ли бяха? Ами, вижте, 150 милиона на фона, сега ще ви кажа една цифра, която може да озадачи вас и зрителите, но ще потвърдят сигурно всички. Ако приложим на практика едно към едно, каквото е написано в закона за личната помощ, трябват около 900 милиона лева, а някой ги беше сметнал над милиард и 200 милиона. Нали си представяте, че само за обезпечаване на личната помощ толкова пари няма как да отдели в момента държавата? А и тогава идва въпроса, защо приемате закони, които не може да бъдат финансово обезпечени? Защото видях и снощи протести в Добрич, хората казват, ние си гледаме децата, но искаме просто едно внимание от системата. Аз мисля, че ако нещата в социалната сфера така ги съпоставят на масата за решаване и всички страни участват и се каже, възможности на държавата са такива, и ще се постигне някакъв консенсус. Но управляващите, съжалявам аз, че политизирам нещата, но управляващите го правят на парче. Сега няма как, ние тук се запали един пожар, протестират едни хора, пам решаваме проблема, наливаме ни пари. После там друг пожар, така и хората остават с чувство за несправедливо разпределение на парите, на средствата, колкото и малко да са те, и остават с впечатление, че държавата решава проблемите на едни хора, пък на други не ги решава. Добре, разбрах ви, благодаря ви, че се включихте с... И само да завършим, спомням си, тук даже се видяхме Валери Симеонов, Менда Стоянова, обещаха ви, аз ви заведох лично да подарите на госпожа Стоянова цвете. Да, направиха каквото може. Госпожа Стоянова постави нашия въпрос по член 70 в Комисията по бюджет и финанси. Там мина с 9 на 7 гласа, но след това в пленарна зала не можа. Не знам по какви причини. Вижте, то всичко както, понеже сме в тая сграда, всичко е политически. Хората са в крайно тежко положение, това го знаеш ти, поне обикаля цялата страна, така че най-бързичко, дето викат, ще кажа пащо още една, да си седнат на дупетата и да вземат да се разберат, защото в крайна сметка страда народът, както се казва. Съжалявам, че го казвам, но е така. Добре. Да си жив и здрав. Благодаря ви за всичко, жив и здрав и вие. Петър Велчев, виждате ексклюзивното репортерско реалити по сложната тема, социална политика. Най-сложните реформи са там, защото има най-много засегнати. Но това е. Политическия разговор по тази тема е неотложен.